Добър ден, драги приятели! Епизод 2. Озеленяването, да изчистим България за един ден. Нека да видим каква работа сме свършили. Нека да го ебаш майстора. Здравейте ви, приятели! Ето теренчето. С щилката бачкаме. Хубав е терена. Може да се минават машините, защото много машини имаме. Пък все пак базата ни е тук. Багери, трактори, помпи трябва да минават. Малко по-бавно да видим пътя как е изчистен. Тук е изчисти са така. Широкичко. Тук може и един клон да отреше. Аре, после са, няма смисъл. После сега.